Още повече ще обърка. Тренира се големи суми последно време. Много покажи грима. Така е. Сега как е? Какъв е хубав. Нямам усещане, това ми е от отвратителните кутии. Не ти му. Като отвратителни кутии имаш. Всичко твойка ли е отвратително? Аз направих спиралата и още линия. Тя Иначе отваряме. всичко Да не да. го мъчиш. Да. Отваряме. Да. Да не Ти, мама, те стана? с някоя сума. На вампира. Каквото стане. Да. Добре. Добре се разбирате, искам ти кажа, като взимате решение. Поне не е адвокат. Ти пък много се наплаши от тия адвокати, бе, човек. Още малко. С какво се занимаваш днес? Докато дойда при тебе и искам заедно да погледнем. Разкажи. Готова ли съм? Това казвам в сферата на енергетика. Маля, четката ми Защото стана хората, за някой може да не е гледал. Още малко. Някой може да не е гледал, като си казал и за това. Питаме сега. Още малко, да. Много в... На камера, между другото, изглежда Някакви къщи, горе-долу. Мен даже съм бил полицай на времето. Кога е това на време? 10 години. 10 години. Тотал. Полицай, Браво. Айфон от ама, една точно, си. хубаво. енергетик. За това нататък не знам.